Така, много време искам да снимам и такъв албум. Трудно се снимат. Значи това са по два дизайна от всяка хартийка, 24 страници, 15 на 30 см. Започваме да ги сменяме страниците, като така малко настрани ги снимам, но иначе няма да могат да се хванат добре. Албумчето се разпадна доста, но си заслужава красотата. Следващите на редове са, не знам доколко се вижда, ето тук се виждат редовете. Следващото ученически тетрадки. Други листове. Тези прекрасни рози. Пеперуди. Имаме пощенски картички и писмо. Малко нотни листове. Отново пощенски с печати. Точки. Тук прекрасните рози и пеперуди. Тук имаме телеграма, тагове, други красиви елементи. С това албумът приключва.